Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми господин Председателстващ, уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! Известно е, че всички учебници от 1 до 7 клас в Република България са електронно осигурени за обучение по електронен път. За съжаление, възможностите, които съществуват в българските училища и особено в началната фаза на обучение, не са особено лицеприятни. Аз лично успях да се запозная с този въпрос, за съжаление, но ще го развия във втората част. Моя въпрос конкретен към вас като принципал на Министерството на образованието е: какви мерки се предприемат от министъра и от екипа на Министерството на образованието за осигуряване на възможности за електронно обучение на българските деца в първите 7 години от тяхното обучение, тъй като този въпрос има не само педагогически, но и чисто физиологичен аспект. Даже една от програмите, които се в момента реализира като превенция и контрол на здравеопазването, е програмата за следене на скелетните изкривявания при българските ученици. Затова въпросът е изключително важен за нас и ви моля да отговорите на него. Благодаря ви, господин Председател. Благодаря ви, уважаеми професор Михайлов. Имате думата за отговор, уважаеми господин министър. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми професор Михайлов. Въвеждането на електронни комуникационни технологии в системата на образованието е постоянен, неизбежен процес. Факт е, че днешните информационните технологии променят както начина на живот, така и начина, по който учат децата. Имаше скоро дебат за и против мобилните телефони. Всъщност няма страни, които са забранили електронните устройства. Това, което са направили, е да ограничат ползването на мобилните телефони като средства за разговор в час, но има общ консенсус, че трябва да се разширява обучението чрез информационни технологии, както и обучението за информационни технологии. Вие споменахте осигуряването на достъп до електронно четими варианти на учебници, но това е една малка крачка. Бих казал, че дори това е една примитивна форма на електронизация на обучението. Тази мярка беше насочена по-скоро към намаляването на тежестта на раниците. Електронизацията на обучението като концепция съдържа множество други по-големи стъпки, които трябва да се направят. Първо, мрежите, които трябва да се създадат. Това е опорна мрежа, в която инвестира Държавната агенция за електронно управление. Също така опорна мрежа има в момента, но тя трябва да се разширява постоянно като скорост. А второто са локалните мрежи в образователните институции, така наречените Wi-Fi мрежи. Ние имахме към началото на тази година Wi-Fi, който да покрива почти всички стаи в училище, условно над 80% от класите стаи в училище, в близо 1100 училища до може би до пролетта на следващата година би трябвало да имаме във всички училища, така че това е една инвестиция, която също така извършваме. Другото много важно е електронното съдържание. В момента се ползват най-различни видови платформи в системата на образованието с електронни уроци, клипове, филмчета и така нататък, но те са платени. Това, което правим в момента, изготвяме проект, за който имаме одобрени критерии за избор на операция по оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж, с няколко основни дейности, една от които е изграждането на така наречения облак, електронен облак. Това е хранилище с достъпно, безплатно електронно съдържание, електронни уроци, които включително учителите ще създават. Това всъщност, което правим, е това, което правят и всички останали страни малко по-късно или малко по-рано. И накрая вече идва възможността да се ползват тези електронни уроци. Това става или с фронтално обучение в класната стая, проектори, електронни дъски, други екрани или с персонални крайни устройства. По отношение на възможност за фронтално обучение, ежегодно се разширява броя на класните стаи. Ние подпомагаме тази дейност по Национална програма информационни и комуникационни технологии. Броя на класните стаи, които имат такава възможност за фронтално обучение. Това, разбира се, трябва да се положат общи усилия, дори да се увеличат инвестициите в това отношение. Що се отнася до персоналните крайни устройства, факт е, че ние в момента не сме стимулирали училищата да закупуват такива персонални крайни устройства, но ако погледнем и последните години, било 5 или 10, можем да видим колко са се разширили броя на
персоналните крайни устройства, които могат да се ползват за обучение, било смартфони или, или таблети. Това, което днес можем да кажем, е, че броя на мрежовите устройства дори надвишава броя на населението не само в България, но в световен мащаб вече над 2,5 пъти надвишава броят на, на населението. Продължаваме да стимулираме училищата въобще за да ги подпомагаме финансово въобще за обновяване на информационните и комуникационните технологии. Това е най-общо, което се сещам. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин министър. Имате думата за реплика, уважаеми професор Михайлов. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин министър, въпросът, който ви поставих, е, има много страни, изключително важни. Вие теоретично проследихте пътя на електронното обучение и неговото развитие в света, но нека да бъдем коректни и да слезем на територията на страната. Тези проблеми на територията на страната не са решени в двата най-основни аспекта. Първият аспект е фактическият достъп на българските ученици, особено, пак повтарям, в най-крехкия начални курс на обучение до тези, както ви ги наричате все още, начални електронни форми на образование, което създава изключително много унизителни обстоятелства за преподавателския състав, за директорите на тези училища, които са загрижени за обучението на своите деца. И вторият въпрос е още по-сериозен. Вие казахте в края на вашето изказване, че броя на смартфоните и на таблетите в глобален мащаб и в български мащаб надхвърля броя на населението. Но нали си давате сметка, че това е една от основните опасности за нашите деца? И че именно наличието на ограничителни мрежи, да ги наречем, или облаци, които съществуват в рамките на едно учебно заведение, които на практика ограничава възможността за безразборно събиране на информация от крехкия детски мозък, са целите, които трябва да има българското образование, за да бъде полезно на своите ученици, на семействата им и да така стимулира тяхното правилно изграждане. И моето желание е да видя вашата визия като министър в това отношение. Благодаря ви, господин председател. Благодаря ви, уважаеми професор Михайлов. Имате думата за дуплика, уважаеми господин министър. Че днес училищата се променят не толкова благодарение на Министерството на образованието и на регионалните управления, променят се благодарение на техните инициативи, на техните иновации. Това, което можем да видим в редица училища, са успешни инвестиции. Било в кабинети за учение по математика и природни науки, за, било в информационни технологии. Имаме 280 училища с одобрени проекти за иновации, но това не са всички иновации в, в системата. Училищата трябва да бъдат стимулирани точно в това, да развият тази култура на иновации, да изградят цялостно електронно обучение, но не трябва да им бъде налагана един на рецепта. Ние трябва да направим общата инфраструктура, която е, а те да изберат конкретните решения. Трябва да осигурим достъпа до електронно съдържание. Това до голяма степен ще бъде еквивалентно на електронен учебник. Електронно четимия вариант на учебника, той не е електронен учебник. Електронният учебник е нещо друго. Това е учебника с допълнителни образователни ресурси. Ако имаме тази инфраструктура, ние ще можем и да ограничим електронните платформи, които ползват във всяко едно училище, само до полезно образователно съдържание. Тоест само до това, което е в облака, а не до безразборно ползване. Това, разбира се, не е само въпрос на ограничения, а развиване на дигитална образователна култура и това, което още по-общо наричаме дигитална медийна грамотност. То не касае само дигиталните умения, не касае само умението да разпознаваме кое е вярно и кое не е в днешната информационна среда, но един много по-широк списък, обхваща един много по-широк списък от знания и умения на децата, което трябва да развиваме. Ние сме заложили в нашите учебни програми дигитална медийна грамотност. Актуализирахме в рамките на Европейския съюз препоръката за ключовите компетентности по време на българското председателство през месец май, като и дигиталната медийна грамотност беше засегната по-сериозно. Ключовите компетентности са това
около което имаме консенсус, знаем, че трябва да обучим децата, които ще бъдат на пазара на труда и в средата на този век, когато той ще се е променил в голяма степен. Света ще се е променил, професиите, пазара на труда, така че няма съмнение това, което казвате, че трябва да развиваме дигиталната медийна грамотност и дигиталната образователна култура. Благодаря.